अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज अल्लाह ताला के फजल से जमात Slava na Allah Ta'ala, danes na Jamaat Ahmadiyya Veliko Britanija počva събранието. То редовно ще почва на некъде при вечер. И това петък също е част от събранието и така е нашия традиция. Почваме от петъчна молитва. За това искам няколко неща да обяснявам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, целта е обяснили, че защо се прави събрание, че такъв джамаат да бъде подготвен, че който да увеличава своя вяра и да върви към Аллах Таала и да има страх от Аллах Таала, да се боят от Аллах Таала и да обичат на човечеството и да бъдат любезни между си и да бъдат да постигнат на високи нива, както са всеки ден, да личи от тях братство и да бъдат един много прекрасен, приятен пример и на техния пример да бъде така, да показва, че скромността да личи от тях и да казват истина и където, който пример да няма никъде освен от тях, да разпространяват на исламска религия, исламското учение, да има в сърцата една тръпка, затова душата, религия, душата също, времето също, богатството също, винаги да бъдат готови да жертват. Ние, които сме събрали днес тук, всеки един от нас трябва да провери на себе си, че тези, които са пътували от далечни държави, от далечни градове, от Великобритания, въпреки че има много удобства от предишните години, но все пак има и такива характери, които чувстват някакви проблеми в пътешествието и пак те чувстват, че са пътували и въпреки че пътуването е вече много лесно, но пътуването е пътуване. Тези хора, които са идвали от много далече да участват на събранието, те трябва да мислят, те трябва да обръщат внимание към тези неща, че нема ние на обещание Месия всичките мечти изпълняваме
и оценяваме дали ние сме дошли само заради тази цел на събранието и тези 3 дни, които програма има на събранието. Всеки един, който е участвал в събранието, той всички тези неща към всички неща ще обръща внимание. Тогава ще изпълни целта, че ние защо сме дошли в събранието, тогава ще бъде този джамаат, тази организация, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е мечтаеле. И тогава има промяна в характера, който ще създаде голямо чудо или промяна в света, че света също да промени, ако такъв начин нашите мисли и нашия характер и нашите дела така ще бъдат, тогава събранието ще даде на нас някаква полза. Ако не, тогава загуба имаме само. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че това не е някаква търговия или някакъв събор или веселба, че дошли сте и седнали сте с приятели и сте говорили приятни приказки, сте отишли на пазара, яли сте вкусни ястия или сте купували красиви дрехи. Това пакистански и индийски хора, които са те да купуват техните неща, които нуждаете, защото всички неща са събрани на едно място, за да получат някаква полза от това, че всичко се намира на едно място. И някой казва, че аз на цяла година за цяла година покупки съм купувал, които имах нужда, защото тук има по-ефтино и по-добри качества има и не се търси човека от различни места. Ако само това целта имате, ако само заради това сте дошли, тогава губили сте своите всички добрини. Защото тези неща може да са малко по-скъпи от пазар, може да купувате. Тези хора, които са дошли в събранието, това, който светска храна има, не идват да получат светска храна и не трябва да идват заради това нещо. Те трябва да идват, или вие трябва да идвате за духовна храна, който не се купува никакъв пазар, от никъде не се купува. Днес това е едно велико скровище. И това не е само духовен начин човек се насити. Тези хора, които получават полза от това, може той колко е беден, той става много богат от това духовна храна. И тези скровища, които обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е оставили и които ние раздаваме от различни програми на събранието, раздаваме това скровище, което Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е оставили. И това е един истински ахмеди, един истински мусулман човек, когато се получава това скровище, тогава той също грижи за други хора, които са жадни и са гладни, и за тях той трябва да даде духовна храна. И затова всеки, който е участвал в събранието, който седнале пред мен, ако той е мислил такъв начин, че той ако не е разбрал, че за какво идва на събранието, той не разбира величието на събранието, тогава от днес той е да мисли, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е мечтаеле, и днес от цялата програма на тези 3 дни да получава пълна полза от тези 3 дни. И тези хора, които са дошли в събранието Хазрат Масих Мауд алейхи салам, и за джамаат, и за тези хора, които идват в събранието, мечтаеле обещание Месия. Аз искам това да ви разказвам, че какво е мечтаеле, какви ахмедици Хазрат Масих Мауд алейхи салам е мечтаеле и какви нива трябва да бъдат на джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, думите ще представям пред вас. Въпреки че тези всичките думи няма да бъдат от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, но резюме ще представям пред вас.
тези думи, които Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е говорили за тези хора, които ще идват на събранието, един програма е дале, един устав е дале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на тези хора, които за човешкия живот да бъде прекрасен. Това е една гаранция, че прекрасен живот да живеят. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали, че наистина Аллах Таала е с тези хора, които се боят от Аллах Таала и те вършат добри дела. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни изяснява още този стих, че освен таква, значи да се боите от Аллах Таала никога не става доволен. Когато един момин, един вярващ човек, един праведен човек, когато мисли, че Аллах да бъде доволен от него, тогава пред него, освен няма никакъв друго условие, че той да върви по таква, значи той да се бои от Аллах Таала, че таква какво означава и какви пътища той трябва да търси и как той може да намери таква. И един Ахмеди мусулман, един момин човек да върви по таква, защо трябва да да върви по пътища на таква? Хазрат Масих Мауд алейхиссалам изяснява, че джамаат, членове на джамаат, затова е задължително, че те върват на по таква, значи да се боят от Аллах Таала, че те са свързани с един такъв човек и са правили беет на такъв човек, който на себе си нарича, че той е пратеник на Аллах. И тогава, когато вие приемате на него и преди да приемате, вие сте били съвсем различни, всекакви грехове, всекакви слабости сте имали, но когато вече приемате, тогава всички грехове и всичките слабости трябва да бъдат махнати и да има промяна в себе си. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещание Месия е дал един пример, че ако някой да разболе, може да е малка болест, може да е обикновена болест, ако няма да лекувате тази болест, тогава някога лечението е много болезно, но трябва да лекуват, защото без това болестта ще увеличава и човек не може да бъде здрав. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали, че ако на някой лице да бъде черно петно, тогава той притеснява, че това, ако черно петно ще увеличава, да не стане моето цялото лице черно. Има при мене идват много хора, които притесняват. Така също, ако вие някой малка грешка или грех да не мислите обикновена, защото това ви отдалечава от вяра, после тази много малка грешка или грех става голям и вашия сърце ще стане черно. Затова тъгувайте, притеснявате за това малка грешка или малък грех. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че както Аллах Таала е милостив и най-милосърден, така също той е кахар, значи той е също, Аллах Таала наказва също и ядосва също. И неговото състояние, ако не е това както Аллах иска, тогава Аллах Таала сърди, ядосва и наказва. Затова управете вашето състояние и всеки Ахмеди трябва да труди. И това е много голямо предупреждение, което Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е дале. Тези дни много дуа да правите, молитви да правите, защото Аллах Таала ви е дале този шанс, че Аллах Таала да ни даде възможност, че да бъдем такива, както Аллах Таала иска, че да бъдем днес, гледаме на мусулмански хора, състояние народа на мусулман, страхуваме, че да не има някаква наша слабост, който Аллах Таала да не харесва и да наказва мусулманския народ. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия ни е дали един малък пример, че когато грехове се почват, когато разлика има от делата и от думите, тогава Аллах Таала тези хора, които наричат на себе си, Аллах Таала наказва чрез неверниците, на вярващите. И история е свидетел, че някога неверниците са били на вярващите, че Ченгез хан и Халако хан са унищожавали на мусулмански хора. Те са били неверници, защото Аллах Таала
обещали на победа ще бъде с мусулманите. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, причина това е, че език казва, че Аллах е един подобен на него няма, но делата и сърцето върви на някой друга посока. Дела са върват към света. И това е много голяма опасност. Ние всеки миг трябва да проверим на себе си, че Аллах Таала е милостив към нас, че Той е изпратил духовен водач и слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е изпратил, че Той да поправи света и Той да събере под едно знаме на цял свет. И после Той ни е даде това голяма възможност, че ние сме вярвали на обещания Месия, който е дошъл от Аллах Таала. И ако ние няма да обръщаме внимание към Аллах Таала, тогава не дай Боже, ние да не бъдеме под наказанието на Аллах Таала, който хора са наказани заради това, че говорят нещо друго и вършат нещо друго. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че проверете на себе си. Вижте колко трябва да се боите от Аллах Таала и доколкото колко има разлика вашите думи и вашите дела. Ако гледате, че вашите думи и вашите дела не са равни, не са еднакви, тогава притеснявайте и тъгувайте. Ако който сърце е мръсно, може колко приятни и чисти думи да говори, този сърце няма нищо ценността пред очите на Аллах Таала. Даже Аллах Таала ще наказва на този сърце. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, значи моето джамаат да разбере, че те са дошли заради мен, при мен заради това, че да бъде садена семка и семки да бъдат голями здрави дървета и да дадат прекрасни плодове. И всеки един от нас трябва да провери, че вътре в сърцето какво има и външния вид какъв е. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали обещания Месия, че ако не дай Боже нашия джамаат е такъв, че делата са други и език е друго, тогава добър завършек няма да има. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че Аллах Таала е гледале, че този един джамаат от сърцето е празно и само претендира голями думи, тогава Аллах Таала на Аллах Таала принадлежи всичко и той въобще няма да интересува. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, гледайте история, отивайте на времето на пророка Мухаммад саллаллаху. Битката на Бадър гледайте, предсказанието е било и всекакъв начин надежда е било, че те ще победат. Но вижте Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашия скъп пророк, как е плакале. И толкова е плакале, че Хазрат Абу Бакър Садик, първия халиф, е казале, че о пророка на Аллах, когато Аллах Таала ти е обещале преди битка, че ти ще победиш, тогава защо толкова молиш, защо толкова плачеш? Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям виж какъв отговор е дал, че Аллах Таала е цар, Аллах Таала е господар, може да има някакви тайни изисквания от Аллах Таала. И това е нивото на таква, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям имале. И той ни е дале пример от неговия живот. И ако същия страх и същия таква ние да пред нас да бъде и така да трудиме, тогава иншаллах Таала победа ще бъде с нас. Или тези хора ще гледат победата и успеха, които говорят също и делата са същите. Да няма разлика между делата и между думите. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който е дале пример за Халаку хан и за Чингиз хан, днес ако ние гледаме, тогава същото гледаме, че мусулмани няма никаква сила. Мусулман изпълняват на устава на чужди хора и забървили са на учението на Корана на своите държави искат да пазят на своя стол или своя пост сами, измъчват на мусулманите. Обикновения народ убиват така като животни. Мислят така, че техния власт ще бъде пазено. Това е грешка на техна. Защото жестокост, каквото са вършили
и ще получат наказание и няма да има пост и столи власт при тях. Тези хора, които има власт и заради народа, тези хора, които са получили голям пост, същото състояние, че те също са жестоки и жестоки са към своя държава, към своя народ и така намаляват своя сила. Без да искат или знаят и изпълняват на чужди хора, на верниците, желание, че мусулмани да бъдат слаби и да винаги да бъдат слаби и на техните средства, които са, чуждите винаги да има, чужди хора винаги да има власт. Аллах Таала е само Съвишния Аллах ние трябва да молиме от Аллах Таала. Аз това говорих, че говоря, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам на своето последователи и на своя джамаат какво ниво иска да гледа Хазрат Масих Мауд алейхи салам и Хазрат Масих Мауд алейхи салам какви съвети ни е дали, както аз съм говорил преди малко, че нашия цел това е, че ние да постигнем на тези изисквания на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и това е самата таква, това е да се боиме от Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, винаги трябва да наблюдавате, че доколко сме напреднали в таква и в тахарат, в чистота и в страха от Аллах Таала, защото Аллах Таала от знамението на мутаки и на вярващите, Аллах Таала е казал, че Аллах Таала ще освободи един вярващ човек от греховете, от лошите неща и сам Аллах Таала ще грижи за него. В Коран Карим Аллах Таала е казал, че този човек, който се бои от Аллах Таала от всекакъв проблем за него отваря различни пътища и за него той дарява прехрана, който той не е представил. Това също един знак има за мутаки и за вярващ човек, че това е един знак, че Аллах Таала никога не права на мутаки и на вярващ човек, че той да проси. Един магазинер мисли това, че без лъжа или без измама той няма да получи прехрана, затова той лъже или измами. И той мисли, че трябва да лъжа, защото това е моето право, но това не е истина. Аллах Таала грижи за мутаки, за вярващ човек и на него такъв начин дарява прехрана, който той никога не мисли. И Аллах Таала удалечава на вярващ човек от такива измами или лъжи. Помнете, че който е оставил на Аллах Таала е оставил на него. Милостивия човек, ако е оставил на някой, тогава задължително е, че той да влиза в капана на дявола и да разберете, че трябва да подигате нивата за своето, че да говорите винаги истина. Много хора са дошли да получават статут от азиатските държави и идват и лъжат. Ако говорят истина, че в Пакистан има проблеми, тогава пак също тези хора вярват и разбират. Аз на което съм казала, че говорите истина, истинско състояние и да не вашия адвокат да не лъже и да не говори разни приказки лъжливи и тогава Аллах Таала ще ви помогне и слава на Аллах Таала тези хора са приети и са получили гражданство и статута. В Пакистан наистина Ахмеди хора страдат и няма съмнение в това. Цял свет знае и вече са прекалили в своето жестокост, но тези приказки, тези истории, ако да говориме истина и истинския начин и да не лъжат пред съд и да уповават на Аллах Таала, тогава също ще получите същия цел и желание, защото в тези държави има любезността и харесват и помагат на нуждаещи и често хора са такива добри, които помагат. Значи
всекакъв начин, всякъде ние трябва да дигаме нивата на нашия истина. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е съветвал на своя джамаат, че човек има два части има за добрини. Един е самостоятелни добрини, един са добрини тези, които са задължителни от Аллах Таала. И тези добрини, това част от добрините, който е свързано с Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни даде пример, че тези добрини, които са свързани с човечеството, в това също има самостоятелни добрини и задължителни добрини. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, тези задължения, които има от Аллах Таала, например, ако някой е взеле заема, тогава трябва да връща този заем. Това е или да върши добрина с добрина. Това е задължително. Аллах Таала е казал, че вършете добрини с един с друг. И освен тези задължителни добрини, има и самостоятелни добрини, които далечи от някой човек повече. Значи, ако един е вършили добрина и вие да вършили сте добрини, взели сте заеми, дали сте, върнали сте заем, но самостоятелно добрина, това означава, че дайте повече от себе си. Ако някой е вършили добрина с вас, правиле добро, тогава вие да правите още по-добре с него. Хазрат Масих Мауд алейхи салам пример е пред нас. Хазрат Мухаммад салам е казале, когато правите добрина, някой е правиле добрина с вас и вие също сте правили, и ако правите по-голяма добрина с него, по-добър начин, ако правите добрина, това е добро, но ако правите още по-голяма добрина с него, това Аллах Таала ни е казале, че вършете добрина с добрина, но с това самостоятелна добрина, това тогава ще бъде, когато каквото Аллах Таала е казале, вие да правите още повече. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че ако това ще бъде, тогава вашия фърз, задължителни молитви още ще бъдат прекрасни. Чрез хадис, чрез версията на Хазрат Мухаммад салам има това, че тези хора стигат на това ниво, че Аллах става на техните крака, Аллах става на техните ръце. И даже Аллах Таала е казал, че аз ставам на техния език, чрез който те говорят. Значи всеко едно дело е удоволствието на Аллах Таала. И те вършат всичко заради Аллах Таала и те стават напълно на хората на Аллах и принадлежат на Аллах Таала и не може да вършат такива слабости или грешки, които Аллах Таала не харесва. Това е мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам или целта на Хазрат Масих Мауд алейхи салам или програма, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е дале, и всичките сили да използваме, който Аллах Таала ни е дале, и да изпълняваме на Хазрат Масих Мауд алейхи салам желание. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че една вечер не може да стигнете на това ниво. Затова трябва постоянно да трудите. Вашия сърце трябва да бъде чисто, да бъдете далече от своите мечти и от своето желание. Трябва трудете и мислете, че никой дело аз няма да върша, който е грешно. Само това ще върша, който великия Аллах харесва. И от всеки тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е даде гаранция, че човек всеки дневни, който трудности има, той ще бъде спасен. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че тогава хора има тогава проблеми, когато те срещу желанието на Аллах Таала върват. Тогава Аллах Таала не е доволен, тогава те не гледат, че Аллах какво харесва, те гледат своите мечти. Например, един е агресивен и ядосале и е вършиле някой такъв дело, че той е правиле престъпление и отишеле в затвора. Но ако някой да реши, че освен закона на Коран Карим няма да върша нищо, няма да върша някой дело, който Аллах Таала не харесва, и всяка една крачка ще гледа към Корана, тогава Аллах Таала е казале, че моя книга ще ви спаси, че вие да не вършате грехове. Но ако вие сте забравяте на книгата на Аллах Таала и ще следите на вашите мечти и вашите желания, тогава цялата загуба ще срещате.
ние сме правили беет на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава ние трябва да провериме на себе си, че нима ние вземаме съвета от Корана или вземаме съвета от нашите сърца. Ако нашето сърце ни спира, че да следиме на Коран учението, тогава ние трябва да притесняваме за себе си. На тези дни, които са много важни дни за събрание, ние трябва да праваме друд шриф и естагфар, за да ние да поправяме на себе си и да вървиме по пътя на Аллах Таала и нашите мечти, нашите желания заради удоволствието на Аллах Таала и заради заповедите на Аллах Таала да вървиме и да молиме, че ние Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да изпълняваме всичките условия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, каквото е говориле, че неговия джамаат какъв да бъде, всички неща не може да обяснявам, но едно нещо, което аз искам да разказвам, това е такъв, че ако ние да приемаме това, тогава за удоволствието на Аллах Таала наши крачки ще бъдат напред. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, е казале, че вечерта при вечер сред нощ да ставате и молете и плачете, че Аллах Таала да ви показва по пътя към себе си. Последователите на Хазрат Мухаммад салалалаху какви са били, колко грешни хора са били. Хазрат Мухаммад салалалаху е садиле семка в техните сърца и земя е била плодородна и Хазрат Мухаммад салалалаху е молиле за тях. Както той е вървиле, така те са вървили. Те не са чакали, че сега е ден или вечер. Вие от цялото сърце да търсите прошка и ставате на сред нощ, дуа правите, молитва правите, забървите слабости и заради удоволствието на Аллах Таала да вършите дела и каквото говорите, вижте вашите дела и думите да не бъдат различни. И който с цялото сърце ще моли и ще показва своите нужди, тогава Аллах Таала ще бъде милостив към него и той ще има промяна. Няма да отекчавате от молитвата от Аллах Таала, защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казала, че някои хора казват, че ние ще бъдем дали пророци или въпреки че човек, наистина човек трябва да бъде приятел на Аллах Таала. Ако той ще върви на правия път, тогава Аллах Таала също ще върви към него. И после едно място те ще срещнат, значи Аллах и човек ще срещне. Но Аллах Таала по-бързо върви. Затова този стих посочи, че тези хора, които са трудили за мен, Аллах Таала е казале, че аз наистина напъствам към моя път. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, тези хора, тези думи, които аз съм говорил, помнете, защото спасение е свързано само с това. Вашите дела трябва да бъдат такива, че Аллах да харесва тези дела и Аллах да бъде доволен. И за тогава вие ще бъдете избран народ от Аллах Таала. И тези дни на събранието Аллах Таала ни е дале и преди няколко време дни е минало Рамазан месец, който ние сме прекарали с удоволствието на Аллах Таала. И в събранието за Коран, за хадис и за ние ще слушаме информация за религия и ще разбереме, че как да бъдем свързани с Аллах Таала. Много хора ще получават информация и много хора ще обръщат внимание към тези неща. Затова с тези неща ние трябва да поправим нашия характер също. И каквото сме получили, и каквото сме слушали, да грижиме и да получаваме пълна полза от това. На нашия всеко едно дело трябва да бъде постоянността. В този събрание да съберете всичките беркети и да разберете, че това е едно възнаграждение от Аллах Таала. Аллах Таала да ни даде възможност. Като също искам някои други неща да говоря, като организация, като да помните, че събранието на Великобритания, както сте дошли и когато ще върнете,
които хора идват на колите в паркинг, защото тези паркинги, които са далече, някои хора ще идват чрез автобуси и после чрез автобус се връщат, и когато идвате и когато отивате, и времето на паркинг, когато паркирате колата, да няма никакво задръстване, с една система, да бъдете в редовете. Така също, когато влизате в залата на събранието, където има скен, където има проверка, също да бъдете внимателни, че да бъдете в редици и да имате система, където вие няма да бъдете в редици, тогава закъснявате и после нервирате, ядосвате, губите време, също и оплаквания после имате. И така и тези хора, които са дежурни, те също притесняват. Също така, когато проверят вашия багаж, някои хора оплакват пред мен, те трябва да проверят, защото това е вашия файда, че да бъде проверено всичко. И както аз винаги на всеко събрание ви обръщам внимание, че всеки, който участва в събранието, всеки един мъж и жена около себе си внимателно да гледате, защото това е много голяма и силна система в охраната. Това е само и само в джамате Ахмадия, че всеки един Ахмади около себе си гледа. Това няма никъде в света. Това е важността на джамате Ахмадия и значи никога няма да бъдете слаби и да не обръщате внимание на, ако съмнявате в някой, че някои странни неща върши, или някой чанта, или някой багажи има, и веднага трябва да казвате на тези дежурни хора, които са охрана. Различни дати праваме вече събрания, и тези хора, които в палатки живеят или които са дежурни, вечерно време става вече студено и те ще чувстват студено, за това някои са нежни хора. Първо това, че да имате топли дрехи, и имаме също система. За тези хора има и одеяла и джургани. 2-3 години, иншалла тала, ще имаме проблем за тези дати. След 2-3 години пак същите дати ще бъде събранието. Съм обръщал внимание на тези хора, които са доброволци или които са дежурни, без някакво желание те да служат на гостите, и за чистота има оплакване на тоалетните и на баните. Трябва да грижате. Ако няма мръсно, има и такива характери, че които въобще не може да понасят никаква мръсотия, в който други хора не обръщат внимание. Това тези хора, които са дежурни, те трябва да грижат, и където те трябва да грижат, там също тези хора, които са влезнали, са използвали тоалетна, те също след себе си да чистят. Въпреки че имаме много хора, които доброволно работят, иншалла тала, мисля, че ще бъде всичко чисто, защото чистота, да помните, че това не е обикновено, това е част от вяра. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям е казал, че чистота е част от вярата. Затова мумин, вярващ човек, винаги трябва да напредва в чистотата. И най-вече това е, че както Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам на обещания Месия е казале, че и е обръщали внимание на своя джамаат, че да обръщате внимание, постоянни да бъдете в тези дни, дуа трябва да правите, друшриф, нафал намаз трябва да правите, и да обръщате внимание към своите молитви. И тези хора, които са тук, и които са в къщите, слушат, те да бъдат постоянни в тахаджат намаз, значи среднощна молитва, за да Аллах Таала Ислам и Ахмадият да показва успеха и напредък за Ислама и за Ахмадият. Пакистански Ахмади също трябва да помните в вашите молитви, защото там те много са измъчвани. Сега скоро един човек е убит, мъчител,
и един е стрелен и в света друго място, където страдат Ахмеди хора, Аллах Таала бързо да хваща на тях и света по-бързо да познае на слуга на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, на обещания Месия, както аз съм казал, че един човек е мъченик, на него джаназе ще праваме. И освен него има и други няколко джаназе. Mukarram Rao Abdul Ghaffar Saheb на 6 септември 2012 година. Вчера той е работил в училище Чакивада в Пакистан. Той е училе и когато е връщале от училище 5 часа и качиле в автобус и двама души са стреляли на него и така са стрелили в глава и в рамото и той на място е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. На човек, когато той е починале, той е биле 42 години и той е правиле завещание, но завещанието не е било прието, но той е дале чанда също, той е биле секретар също на джамаат. Много добър, много скромен Ахмеди е биле, много желаеле, че той да проповядва и така също неговия джамаат и неговото и семейството има силна връзка с джамаата и обичале на хилафът. Каквото халиф е казале, той е най-бързия начин е изпълнявале. 1995 година той е правиле сватба и оставиле след себе си 2 дъщери и 2 синове. В 1988 година за Мубахила той когато гледале завършък или резултат от генерал Зияул Хак, че как той е биле наказан, така той е станали Ахмеди и негова съпруга също и така те са свързали с джамаата Ахмедия и са станали Ахмеди. И сестрата е казала, че 8 години преди аз съм гледала сън, че на него някой е стреляли и той е починале, но когато аз съм близо до него съм била и той е бил жив, наистина това е възнаграждението на мъченик, който Аллах Таала е казал, че те ще бъдат възнаграждени. Така също един сън на нейната дъщеря и съпруга са гледали, неговата съпруга и дъщеря са гледали. Това е също свързано за него. Когато съпруга е казала, тогава той е казал, че ако аз да бъда мъченик, аз да бъда убит, тогава ти няма да плачеш. И така познати са казали, че на неделя имале митинг и казале на своето в митинг и казале, че всички хора ще умират, но аз мечтая, че да бъда мъченик за религия. И Аллах Таала е изпълнил неговото мечта и Аллах Таала да даде много добро място на мъченик. Негово един син учи в джамия, втория на 10-ти клас и после 10 години момичето и най-малката е 7 години. Аллах Таала да даде на тех възможност, че винаги да бъдат свързани с джамата и да обичат хилафът. Второто джаназе, който ще правам, това е госпожа Кудсия Бегам Сахиба, която е на Хазрат Сайеда Наваб Аматул Хафиз Сахиба и дъщеря е била. 1927 година е родена и 1 септември тя е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е живела в религия, в Кадиян и в религиозна околна среда, възпитание, религиозен начин. Когато Индия Пакистан е разделила, тогава тя е приселила в Пакистан и е живела в Лахор
И в Кадиян също тя е служила на Лъжна и на Насрат също. Тя е майка на Мирза Гулам Кадър Шахид мъченик. Тя е писала в една тема, който аз съм мисля, че това е задължително да ви обяснявам. Тя е казала, че когато син е станал мъченик, че една стара страница е пред мен. При него е писана една дуа, който аз съм опитвала да пиша в поезия. Аз не съм поетка, но все пак съм опитвала, че да пиша това, че това е поезия, че един на друг да напредват и да бъдат като блестящи звезди, че о Аллах, слушай моя молитва. Тя е казала, че може да не личи като поезия, но това излиза думите от моето сърце, че о Аллах, винаги моя молитва това е било, че моите деца да бъдат жертвени върху Твоето име и винаги да, о Аллах Тала, ако не е Твоето желание, тогава мечти не са нищо не са и Твоето, ако няма Твоя заповед, тогава нищо не случва. О Аллах, моето думи, моя молитва да слушаш и моите деца, моите синове да напредват от един на друг и те да бъдат блестящи звезди. Моя това молитва има, ти приемат, о моя повелител, моите деца да бъдат приписани пред теб. И тя е казала, че моя син, когато е станал мъченик, преди няколко дни аз съм молила тази молитва, че Аллах е приеле. Няколко миг аз съм търперила, че Аллах, аз съм търсила за него, че той да жертва на своя душа. И съм казала от сърце, че Аллах от малки години да не бъде това жертва от мен и от нея. И аз не знаех, че моя молитва е приета и Аллах Тала иска, че моя син млад да жертва своя душа. И това е много голяма жертва и аз не знаех, че това е възнаграждението много голямо от Аллах Тала. И така тя много е била търпелива, когато неговия син млади години е бил търпелив. Аз съм свидетел, че тя е била много търпелива жена. Когато аз съм отивал за свиждане, и тогава тя е била много търпелива и показала е от себе си много сила. Тя е постоянно е била връзка с мен, писала е редовно писмо на мен. И когато е писала последно писмо, и пак е писала, че Аллах Тала на мен също и на моите деца също да даде таква, да се боят от Аллах Тала и те да бъдат наследници на молитвите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и да бъдат наистина поколението на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Аллах Тала да приеме нената тази молитва, че за цялото поколение както аз съм казал, че тя е мъченик Кадър, майка на нея има две дъщери и две синове. Той също от млади години е станал Кадър Сахиб и тя много е обичала на своя син и на различни места тя е слагала снимките и когато погребение е било, тогава тя не е плакала и с цялото търпение е казала Джазакаллах Кадър, че да бъдеш възнагражден, че благодаря ти, аз съм майка на един мъченик. Аллах Тала да даде много добро място на нея в рая. Нейният съпруг също е болен и много е възрастен. Аллах Тала да даде търпение и сила и на нейните деца също Аллах Тала да даде възможност същите добрини да продължават да вършат. Едно още джаназе, който ще бъде, това ще бъде на Чодри Назир Ахмед Сахиб, Мукаррам Чодри Назир Ахмед Сахиб, който е син на Чодри Нур Мохаммад Сахиб Хушиарпур. В 1933 година е роден
и 28 август е починале на магистър, той е завършиле и после е работиле и постоянно е работиле и е взеле пенсия. Слава на Аллах Таала, той е от различни градове. Той е бил главен председател на Джамат-е Ахмадия. 2004 година той е преселиле в Рабуа град и 1974 година много проблеми са били от другите мусулмани и са измъчвали на него. Той е казал, че цяла Пакистан имаше проблеми за Ахмади хора. И тогава в Бахавалпур град в Пакистан малък брат имаше бизнес и той е разболяле малък брат и заради 74-та година, който срещу Ахмедите са били много проблеми, хора са спирали на него че да не идват, да не слагат от него бензин. И тогава един Ахмеди е дошъл и са хора са взели на неговия мотор и са изгорили на неговия мотор и са били на него и такъв начин също той е гледале и е търпиле тези всички трудности. Неговата съпруга е писала, че до последното време той е служиле на джамаат, въпреки че е биле много болен и е възрастен. Той е биле съдия в едно дело и писале на своето решение и е казале, че да не разбира никой това, само да бъде изпратен в съд. И последно време той е разболяле и не може да говори даже. И аз съм казала на него, че аз съм болен вече и няма сила и сега не може да работя. И той е казал, че аз съм избран, доколко имам сила, аз ще работя. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая и Аллах Таала да даде възможност, че негови деца също да продължават неговите добрини. И последно джаназе, който е пред мен, Мохаммад Фараз Мехмуд Сахеб от Сирия, от Дамаск, той е починале. Тези, които раздори, войни или проблеми има, той е починале заради тези. И първо не са разбрали на неговия труп и 30 август са намерили неговия труп. И когато е било, когато трябва да погребват, и тогава земя е било само с камъни. И тези хора, които са живели там, тези хора, които са починали на тех, в един гроб са погребвали. Той е 8 години преди е станал, 8 месец преди е станал Ахмади. И в 8 месец той е така е бил вярен с Джамат-е Ахмадия и към своя вяра. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая и Аллах Таала да прости на неговите всички слабости. Както съм казал, всички намази джаназа ще правим след джума намаз. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله